Готвенето за мен е една късно открита страст, начин за отпускане на стреса. Готвенето е начин на живот. Предпочитам домашно приготвената храна и може би затова съм тук. Понякога е удоволствие, друг път досадно задължение. Всъщност най-голямото удоволствие за мен е да правя десерти още от съвсем малка. Готвенето за мен е хоби. Готвенето е комбинация между изкуство и наука, която ми помага много да се успокоя. Повечето хора, жена ми, готвенето е напряга и натоварва, мене ме отпуска. И благодарение на Миро и канала, доста по-често го практикувам това хоби. Разбира се, в готвенето най-много мразя миенето на съдовете. Не обичам да мия чини. Мразя в готвенето, че трябва да си подготвя продуктите, да си нарежа зеленчуците, да си ги раздробя, да ги обеля и така нататък. Мразя това, че отнема време. Мразя да ям обаче чушки. Това, което най-много обичам в готвенето е като цяло самото приготовление. Най-обичам да си изготвя нещо и после да го изям. Много обичам да консумирам. Обичам крайния резултат, обичам аромата на добре сготвената и топла храна. Обичам готвенето да ям, да е красиво. Обичам това, че готвейки можеш да поканиш приятели, семейство в дома си и по някакъв начин да покажеш какво те означава за теб. Любимата рецепта от канала ми е чилито конкарне и си я приготвям, разбира се, основно за мен. Любимата ми рецепта от канала готвене за начинаещи е крем карамел за 30 минути. Ризото с гъби и спанак. Тя се получава много добре. Шафарма, кебаб. Погачата, която е в книгата на Миро, защото това реално ми беше първото печиво, за което се престраших. Любимата ми рецепта, която винаги се получава, е джулан с картофи в гювеч. Любимата ми рецепта от канала е пиле с портокал. Приготвям я за мен, за специални и неспециални поводи и за това е. Каналът Готвене за начинаещи промени изцяло моя живот. Това, което ми харесва, че е някаква много добра комбинация между достъпни рецепти, нещо, което всеки може да си направи вкъщи, а същевременно винаги има по някакъв хинт, нали, нещо по, така, нещо малко по-специфично. Даде ми една сигурност, че винаги имам един помощник, към който мога да се обърна. Канал ми даде вкус на карбонара. Каналът Готвене за начинаещи ми дава много идеи и лесни рецепти. Каналът ми даде много свобода и възможност да повярвам в собствените си усилия, в собствените си възможности. Каналът ми дава идеи, мотивация, вдъхновение. Затова едно от най-главните неща, които ми дава, е увереност в това, че мога да се справя с определена гозба или някакъв десерт. Вкъщи се промени стила на готвене, технологията на готвене и аромата, който се носи вкъщи. Откакто брат ми направи канала, ям доста по-често домашна храна. Както гледам канала, вкъщи се промени това, че доста по-често си готвя със сигурност и избягвам, освен ако не съм много изморен, да се докосвам до готовата храна от супермаркетите или от тейкауей и опитвам се, когато имам малко усилия и време да си приготвя нещо вкъщи. Живота ми това, което се промени откакто гледам канал Готвени за начинаещи, освен че си лягам по-късно, за да гледам клипчета, които не готвя, но са ми интересни, е, че си купих шолички за крем карамел и правя крем карамел. Доверих се на Миро, защото обяснява винаги рецептите по лесен и достъпен начин и всичко ми се получава, когато готвя по неговите рецепти. Всичките рецепти, които съм пробвал без да променям нещо по тях, са се получавали успешно. Доверих се на Миро и започнах да готвя по неговите рецепти, защото още от първата рецепта всичко беше точно, ясно. Реших да се доверя на Миро, защото първо има голямо сърце, следва си целите и аз обичам такива хора. Той е един от малкото хора, които познавам с стъпка по стъпка, степ бай степ. Канала на Миро е уникален по своя собствен начин, разбира се, но за мен той не е поредния готварски канал. При него уникалното е, че предава не само своя опит, но и по някакъв начин се докосва до хората, все едно са негови приятели. Тази любов, която влага в, не само в готвенето, но и в представянето на една рецепта. Ако искате да станете по-добри в кухнята, последвайте готвене за начинаещи. Доверието е процес, то не става отведнъж, но като гледаш
така отдадеността и като пробваш известно количество от рецептите и виж, че нещата работят, си личи, че прави нещата с много желание и в един момент вече знам, че всяко едно видео и всяка една рецепта ще се получи точно по начина, по който я представя. Просто се вижда се прогресията в канала от последните години, от видеята, в които са заснети в личната му кухня с статична камера, до това студио с оператор и просто не са само рецептите, но малко така зрителите се чувстваме по-близки, защото Миро застава с лицето и ръцете си пред нас и ни показва как да си направим вкъщи много прости, но вкусни рецепти. Здравейте, приятели! Аз съм Миро и за мен готвенето през последните 10 години претърпя огромна трансформация от дейност, която просто ми помагаше да оцелея с малък бюджет, до хоби, което харесвах, през работа, която заобичах, а днес вече е начин на живот, тъй като цялото ми ежедневие е обвързано по някакъв начин с храната. Неусетно каналът ще навърши 5 години, време през което аз преминах през страшно много трудности и препятствия, но благодарение на хора като тези, които видяхте в това видео, както и стотици други, които ме зареждат с позитивна енергия, ще продължавам да правя това, което обичам, защото смятам, че има смисъл.